Ами сега са се правили на дръжки шапката. Я сега. Няма да се Ето това ли? Да, не гледам. И аз. Много е вкусно. Да, имам вкусна Ори. Дай ми Само цвета. не ли яж зелено. Ирена, стани от чантата ми! Защо точно това го поя? Снимам клип. Браво! Много е вкусно! На нашето. Как те да? Отговаряме за теб. Чай да се разголееш сега. Нито е измита, нито е измита. Няма да ходя. Бях малка. Така си спомних за баба сега. Майка беше направила, много беше мекичък. Не обичах да спя с зимата на тези сърца. Тръгвате ли се? Тръгвате ли? Изчакайте ми! Всички тръгваме. Всички тръгваме. Господи, изчакайте ме! Абе, чакаме ли напълно? Тръгваме. Наско изчисти го, чакай да се го. А защо тръгваме? Чакай. Колко е време за тръгване? Имаме талък път. Всички на моя халат. Чакай, ще взема чантата. Чакай. Айде, Аз ще им да хвърлям това. Рени, тук къде? Учим да си хвърлям. Добре. Че смърди. Слагайте раличките и строявайте се по